Здравейте хора, това е днешният епизод и днес ще правим клип на най-добрите ми карти в тези 4 тестета. Значи първата карта е Mega Rayquaza EX 220 точки. На второто тесте е Zapdos 100 точки, Articuno 100 точки и Moltres 100 точки. На третото тесте са Staraptor AFB, Rayquaza H левел няма и Electrovivre AFB левел няма. 120 точки, 120 точки, 80 точки. И последното му тесте е Rayquaza H левел X, същата карта, 120 точки. Luxray GL левел няма, 111 точки, Rayquazата е 120 точки, а Luxray е 110 и последната хубава карта е Dragonite AFB 100 точки. Добре хора, надявам се епизода да ви е хареса. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се и чао! Bye!